Мето, имам много сериозни проблеми. Жена ми е тежко болна. Да. От неизлечима болест. Каква болест, Драго? Жена ми е сомнамбул. Знаеш ли какво е това? Не. Вие знаете ли? Заспива и изведнъж става от леглото, протяга ръце напред и тръгва. Излиза на балкона, качва се на покрива. От покрива на нашата кооперация, на покрива на съседите. Оттам тръгва из квартала, където види отворен прозорец, влиза, взима каквото и попадне в ръцете и го носи вкъщи. Защо се оплакваш? Ти тогава можеш да станеш богат, Драго. Бе, Мето, чуваш ли се какво говориш? А срамът, къде отива срамът? На другия ден ходя, звъня на звънците, извинявам се, обяснявам каква е болестта, връщам всичко, което жена ми е донесла. Голям проблем. Слушай, много те моля, оставих жена ми да спива вкъщи. Но ако случайно дойде насам, не прави никакви резки движения, не дей да говориш високо. Докторите казаха, че ако я събудим внезапно, може да умре. Стига, бе! Мето! Мето! Жена ми идва насам! Тихо! Бързай! Позна си ме! Голяма работа! Нали сме приятели? Утре ще ти върна портфейла. Казах ти, не прави резки движения, не говори високо. Тихо, пак идва насам. Мето! Каквото ми, Драго, документите, какво ще правя? Голяма работа, нали сме приятели? Утре ще ме върна сакото. Тихо! Ето, пак идвам. Тихо, Мето, тихо, да не я събудим. Моля ти се, нали сме приятели? Утре ще ти върна панталона. Моля, пак идва. Мето! Къде тръгва с жена ми, бе? Драго, нали сме приятели? Утре ще те върна! Голяма работа са това жените. Могат да завъртят всеки мъж на малкия си пръст. Да не говорим за цирковите артистки. Могат да го завъртят, ако искат, и на краката си. Жонгльорство с крака.